И така, здравейте от мен Ник с още един клип на Minecraft за Brutal TV. Както виждате, допреди малко, допреди да изляза от играта и да започна и да тръгна да си инсталирам Race Minimap. Да, се опитах да го направя, но не успях. Направо ми идваше да махна Minecraft, но тогава се тих, че някъде да ви снимам. Имам някакъв проблем с графиките. Short, tiny, far, normal. Така. Сега се чуя къде си построя нова къща. И доста има да се чуя, честно казвам, смисъл. И са малко местата, на които мога да се направи това. Трябва да ви задължително в тази пещера. Еми не, значи ето какво ще експорнеме някой път. Но първо да си открием за къща. Ето тук близко няма вода, това е лошото. Аз така си мисля, че няма. Много труден избор имам. В смисъл, къде на къде по-добре има. Освен и тук в центъра да си я направя. В най-ниското. Сега, че ще ми нападат от началото такива зомбите, че ще ми нападат, но все пак. Да. Не виждам по-подходящо място. А и тук някъде между другото... още една голяма пещера. Тук са много натрупани пещерите. Което, извинявам се, не ме кефи много, защото... Достатъчно ми беше толкова бой с зомбита. Само да видим дали тук няма някъде друга да е по-добро място, по-уютно. Какви спомени имаме от такива къщи? Пъмкин. Супер. Лошото е, че сега обаче няма да си намеря дупката, която си бях изровил, защото съм доста надалеч от нея. Просто не трябваше да оставам. А тук наистина има страшно много... страшно много пещери, която е по-дълбока. Който, както казах, не ме кефи много, но все пак такъв мап се чарджнал. Такъв мап е заредил и на такъв мап ще играя. Казаха ми преди да започвам, между другото, че трябва да го довърша този Minecraft Survival. Аз само един път съм довършил. 10 пъти съм започвал Survival, но само един път съм го довършил, защото просто ме мързеше да играя. Сега да покосим малко тревата. Между другото, може да си инсталирам и някой мод. Тук в смисъл няма да е абсолютно играта. Много ми се иска да започвам между другото на теки да игра, обаче там няма до никъде не стигна, защото там са сумати машинери. За да направиш една машина трябва още 10, за всички тези 10 трябва по още 10 и ме мързи. Обзето, днес играх сигурно 3 часа край си сутринта от 10 до близо 1 и след това се усетих, че просто трябва да направя survival и започвах да снимам. Така, аз мисля да направя нещо, за да запомня къде съм бил, къде съм решил да ми къщата. Така ще се отбележа, само дето сега ще трябва да спя някъде. По-добре се бие с зомбите. Няма как да стане аз да спя. Ще нямам легло първо. Второ, че не знам къде има овци. Също трябва да мина... тук има лава. Трето, че сега ще ми се наложи да мия
Ау, нещо. Уха. Това доста готино се е получило. Сега ще трябва да минам през джунгли, кое значи бой с зомбита. Кое значи, че може да умра. Ама рисковете на професията все пак. О, как мразя. Да, супер яко. Не мразя Майнкрафт през нощта. Това ми е най-омразното. Както виждам, вече има и звезди. Което е хубаво. Малко съм изплашен, смисъл да минавам през джунглата в момента, но няма значение. Аз опитвам да си намеря думът ми в момента, да си го открия, ако не знаете. Но как да си го открия, като аз имам и немалка на идея на къде трябва да ходя. Което е възможно най-лошото нещо, което мога да ми се случи. Че това е едно от най-гадните неща, които са ми случили в тази игра. И още по-лошото, че не успех да си инсталирам Race Minimap, което е ужасно. Сега ако го имах, ще ходя само в една посока и да си намеря дома за има 2-3 минути. Сега ще трябва да ходя страшно много и 100% няма го намеря, но все пак важен е опита. Да, мисля да се откажа да го търся, но защо по дяволите не си взех ресурсите? Аз не мислех, че ще тръгнат толкова натам. И ми ще обикалям и сега мисля да... Мислех, че направо ще падна. Лошото е сега, че не знам на къде ходя. И както виждате, нямам... Това може ли да седе кокопинс? Пъмкините. Трябва нищо да му се деве. Коя ще умра от глада и тук е. Ще умра и никой няма да ме запомни. Само вие дет ме гледате. 230 човека. Да. Аз продължавам да падам, кръвта продължава да си ми пада. И аз продължавам това да го правя, де. То е много странното. Там мисля, че има лава. Ох, ти! Ще убия, братле. Скараме ангелите. Може би е по-добре да съм убия, да взема ресурсите. Пак да тръгна. Аз така или след около 2 минути ще умра от недостиг на храна. Все пак, като ще умирам, то да е... Оу! Holy shit! Да, браво. Само това ми липсваше сега. Да ме фанат крипър и зомби. Браво, следвайте ме и аз като си не мина идея на къде ходя. Приклещих се, заклещих се. Бягай, бе! Идиот! Тъпа крава. Заклещих се по възможно най-брутално тъпия изкапан начин на тези двамата. Все още ме следват. И колко яко, задънена яма. Не, аз ще се катеря. Не е задънена яма, докато може да се катериш. Така. Аз съм баси Спайдермен, брат. Заражете всичко друго, аз съм си баш Спайдермен. Мисля, че има лиани. Въобще не знам защо тръгнах. И не знам дали също на Майнкрафт леко ми лагва. Не знам защо. Аз мисля... Yes. Аз мисля просто ще умра и тука. Разбира се, ще се събудя
в къщата си, да се надяваме. Още че имам страшно много дърво с мене. Holy shit! Стигнах си до дома. Стигнах си до дома. Сега трябва да съм... Стигнах си до дома и ако умра, точно преди съм стигнал. О, боже! Колко съм прост нереално. Поне съм успя, взимам всичките ресурси и тръгвам. Леглото ми е най-важно. После всички други работи. О, колко ми липсваха тези чудеси. Така, меч си го слагам и тук дървения ми меч. Боже, господи. Трябва да взимам всичкото отгоре и крафтинг тейбъла. Така, и трябва да си направя още един меч. С леглото, за първи път в човешката история, с леглото си чупя печката. Гледайте и се наслаждайте, на всичкото отгоре трябва да си щупя и оната тъпотия, която се нарича съндък. Не мисля, че скоро ще щупя печката с леглото, но... О. God damn it! Направо си щупих печката. Ще си взема и торча, аз виждам обзето. Така... О, не, дървото не ми отишло. Идеално. И сега... А сега тръгваме натам, на където бяхме тръгнали от началото, по същия път смисъл. Вече с всичките ми ресурси. Фак, аз умря. Добре. Имаш ли начин да си намеря място, където съм умрял? Защото там ми е цялото XP, всичките левели, мамка му. И съм си ги загубил. А имах и страшно много дърво. И сега няма как да се открия там, където съм умрял. Ай, стига, ще ви губя, братче. Нещастник. Братко, с мен базик не трябва да си имаш. Аз съм много раздразен в момента. Мисля да приключвам епизода и сега. Сигурно с нея си намеря ресурсито, няма шанс просто. Обаче поне и сега тук си отсека малко от някое дърво. Абсолютно нищо яко не правих в този епизод, за което съжалявам. Но какво се направи? Надявам се епизод да ви хареса, макар че се получи много зле. Довиждам от мен Nexus. Абонирайте за профилът на Brutal TV в VBOX YouTube. Харесайте клиповете им. Пускайте коментари отдолу, ако искате на някой игра да си играе или нещо такова. Надявам се клип ще ви харесало. Благодаря, че гледахте. Довиждам от мен Nexus. До следващия път и чао!